Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Най-после някой се сети за пловдивските тоалетни. Подробности след малко. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 9 март. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Община Пловдив продължава изпълнението на програмата за безплатна подмяна на старите отоплителни уреди на дърва и въглища с нови екологични варианти. До момента по проекта са монтирани 2000 климатици и над 180 уреда на пелети, чието поставяне ще бъде възстановено след края на отоплителния сезон. Над 1700 са домакинствата в Пловдив, които вече са сключили договор за подмяна на старите си печки, като подписването продължава по предварително изготвен график. Интересът към пловдивчани е голям. И по програмата има подадени над 4000 заявления, съобщи заместник кметът по екология Анести Тимчев. Той допълни, че е обявена и нова обществена поръчка за демонтаж и извозване на старите отоплителни устройства и през април ще бъде избран изпълнител. Гледайте специалното интервю с Анести Тимчев по-късно в програмата. Припомняме, че продължава приемането на заявления по проекта. Кметът Здравко Димитров остана доволен от извършените дейности по обновяването на градинката на площад Шах Базян. Той направи инспекция заедно със своя заместник Пламен Райчев и районният кмет Георги Стаменов. Виждам съвсем променен облик на този парк, който ще радва живеещите наоколо пловдивчани. Имам обаче една сериозна забележка. Не е ремонтирана обществената тоалетна. Не знам защо не се е включили в проекта. Предполагам, че не е работила. Поемам ангажимент тя да бъде обновена с общински средства и паркът да добие завършен вид, заяви при инспекцията кметът. Пламен Райчев поясни, че стоеността на обекта е 980 000 лева с ДДС. Това е част от проект, в който са включени всички обекти в карето между булевард 6 Септември, улица Митрополит Панарет, булевард Източен и булевард Княгиня Мария Луиза, които община Пловдив изпълнява. Общата стоеност на целия проект е над 10 милиона и 200 хиляди лева с ДДС, като от тях над 450 хиляди лева са собствен принос на общината. До края на юли всички тези обекти ще бъдат открити, а конкретно за тази градинка мисля, че още до края на този месец ще бъде напълно готова, каза Райчев. Многобройни гости от страната и чужбина се стекоха днес в Пловдив за честването на 80 години от спасяването на българските евреи от лагерите на смъртта. Митинг поклонението се състоя до паметника на благодарността на площад Цар Калоян до Централния дом на младоженците. Кръглата годишнина от спасяването на евреите в България по време на Втората световна война стана повод отново да се отбележи героизма и доблестта на българския народ, на видни общественици, представители на Българската православна църква, политици, интелектуалци и граждани, които отказват да предадат своите еврейски сънародници и успяват да ги опазят от лагерите на смъртта. За да почетат важната годишнина, гости на церемонията бяха кметът на Пловдив Здравко Димитров, негово преосвещенство, знеполският епископ Арсений, областният управител на област Пловдив доктор Ангел Стоев, председателят на Общински съвет Пловдив инженер Александър Държиков, председателят на Организацията на евреите в България Шалом професор доктор Александър Оскар и други официални лица. Водещ на честването бе инженер Светлозар Калев, председател на Шалом Пловдив. В словото си той припомни за ролята на пловдивския митрополит Кирил, който прекрачва оградата и влиза в еврейското училище, превърнато в жандармерийски участък, за да вдъхне кураж и увереност на събраните за депортация еврей със знаменателните думи. Ще легна на релсите, но няма да допусна влаковете за лагерите на смъртта да тръгнат. Припомнена бе ролята на доктор Обрейко Обрейков, председател на Търговската камара, инициатор за подписка против депортацията, заедно с Димитър Пешев, с основна роля в спасението. Споменати бяха и действията на юристите Йордан Ковачев, Нетко Каблешков, Георги Тодоров, Георги Кръстев, ролята на полковник Цветан Момджиев, недопуснал младежи от еврейските трудови лагери да се завърнат през 1943 година по родните места в Беломорието, където ги е очаквала сигурна смърт, и организирал скриването им по къщите на родното си село. Официалното слово по повод 80 години от спасяването на българските евреи от лагерите на смъртта бе произнесено от председателя на Организацията на евреите в България Шалом, професор доктор Александър Оскар. Подробности за събитието в сайта ни по TVEU.
Днес една от основните теми, които обсъждахме в ефир сутринта, бе спасяването на пловдивските евреи. Чуха се неизвестни или малко известни имена. Една интересна история ни разказа инженер Панчев. Значи има неща, които хората са правили, като дядо ми, например, без да имат никаква умисъл. И след това казва, дойде един негов роднина и ми донесе 6 Наполеона, вика, обаче аз съм ги крил до сега, защото, вика, можеше да отида в Белене. Така че има и такива истории. Окръжна прокуратура Пловдив внесе в съда обвинителен акт спрямо 4 лица, предадени на съд за това, че между 2014 и 2017 година са участвали в организирана престъпна група с цел да разпространяват порнографски материали. Групата е създадена с корисна цел за получаване на доходи. Четиримата обвиняеми създали интернет страници, сайтове, онлайн платформи и пощенски кутии, които да използват за легално прикриване на дейността си, свързана с държането и разпространението на порнографските материали. Те имали отлични компютърни познания и направили специални защити за платформите и страниците. На тях били публикувани снимки и видеофайлове с порнографско съдържание с момичета, изглеждащи като ненавършили 18 години. Изображенията били копирани от други интернет пространства. Предстои окръжен съд Пловдив да насрочи разпределително заседание по делото. Пловдивският окръжен съд осъди подсъдимия ИК на 6 години лишаване от свобода при първоначален общ режим. Подсъдимият бе признат за виновен в това, че на 5.5.2019 в участък от пътя между град Пловдив и град Асеновград при управляване на моторно превозно средство лек автомобил Мерцедес е нарушил правилата за движение, при което поне предпазливост е причинил смъртта на 3 лица. Ердоган капитулира, след като обяви наскоро, че спира износа на турски домати, което щеше да доведе до развихрене на спекулата у нас и появата на нелоялни търговски практики. Вчера той даде заден ход. Според сайта новините Менте, турският президент е научил от своето разузнаване, че от София е излетял самолет с екип български специалисти по спекулата и нелоялните търговски практики, който ще разследва историята с доматите. След като е разбрал и че може да бъде глобен между 2 и 50 хиляди лева, Ердоган веднага е разпоредил да се отвори границата за доматите. Български експерти оценяват случилото се като най-голямата българска победа над турците от Одринската епопея до днес. Слава на героите борци с нелоялните търговски практики. Утре, петък, обновената зала на Пловдивския природонаучен музей Динозаври отваря врати. Най-новите попълнения към колекцията от аниматроник модели са 7 метров тиранозавър рекс, трицератопс, 4 метров птеродактил и стегозавър. Официалното откриване ще се състои от 10 часа в зала Динозаври на Регионален природонаучен музей Пловдив. На събитието ще присъстват медии и официални гости, господин Здравко Димитров, кмет на община Пловдив, господин Пламен Панов, заместник кмет култура, археология и туризъм, община Пловдив, господин Георги Стаменов, кмет на район Централен и други. Заповядайте в света на динозаврите. Очакваме ви. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Може да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV. А актуалната ни програма може да намерите в нашия сайт по TV.eu.